от Евангелието на Лука. Евангелието на Лука, 8 глава. Искам да отворите заедно с мен или просто да бъдете заедно с мен в това слово. Евангелие на Лука, 8 глава, от стих 40 до стих 48. Отново пропускам да продължа с поредицата по учение, с това, което започнахме, но просто толкова силно Святия Дух ми говори за неща и аз искам да бъда послушен и покорен. Радвам се отново, че небето се отваря над моя дух и чувам гласа на Бога ясно и това ме вдъхновява и ме благославя много. Така че другото поучение няма да избягам от това, което трябва да говорим днес. Лука 8 глава от стих 40 до стих 48. А когато Исус се върна, народът го посрещна радостно, защото всички го чакаха. И ето дойде един човек на име Яир, който беше началник на синагогата и падна пред нозете на Исус и му се молеше да влезе в къщата му. Защото имаше едничка дъщеря на около 12 години и тя умираше. И когато Исус отиваше, народът го притискаше. И една жена, която имаше кръвотечение от 12 години и беше похарчила по лекари целият си имот, без да може да я излекува някой, се приближи отзад и се допря до полата на дрехата му. И на часа кръвотечението й престана, или беше моментално изцелена. Исус каза: кой се допря до мене? И когато всички отричаха, Петър и онези, които бяха с него, казаха: наставнико или учителю, множеството се тълпи около теб и те притиска, а ти казваш: кой се допря до мене? Но Исус каза, чуйте това е нашия стих: някой се допря до мене, защото аз усетих, че сила излезе от мене. И жената, като видя, че не можа да се скрие, дойде разтреперена и падна пред него и извика пред целия народ. Тя не му шушнеше на ухото. Извика пред целия народ. Тя разказа пред всички каква е била нейната ситуация. Извика пред целия народ по коя причина се допря до него и как на часа оздравя. А той каза: дъще, твоята вяра те изцели, иди си с мир. Амин. И тази история я има също в Марка 5 глава и в Матея, не се сещам точно коя глава, но и в Евангелието на Матея също. Така че изключителна история, предполагам добре позната на много от вас. И аз тази сутрин искам да говоря за тази история. Искам да говоря за тази жена. Понеже това е нещото, с което Святия Дух ми говори и предизвика тази седмица. Заглавието на посланието ми тази сутрин е: радикална вяра за радикален живот. Радикална вяра за радикален живот. Нека кажем така: има неща, които никога няма да се случат в нашия живот, ако не бъдем радикални. Съгласни ли сте с мен? Има някои неща, които никога няма да се случат в нашия живот, ако ние сами не ги предизвикаме. Ако ние не отидем втората миля не минем. Ако ние не натиснем педала на газта до дупка, има някои неща, които никога няма да се случат. Често употребявам този израз, понеже е много познат днес и много силен. Има някои неща, които никога няма да се случат, ако просто не ти падне пердето. И не си каже: ще го направя, ще отида, ще го кажа, ще го извърша. Балансът е хубаво нещо и здравословно. И той е нужен. И аз вярвам, че това е естествената среда, в която ние трябва да живеем по принцип. Балансиране. Балансът е хубаво нещо, то е здравословно, но понякога, тази сутрин говорим за изключение. Това е принципа, но понякога, изключението понякога е, че просто трябва да излезем от него и да бъдем крайни за неща, които смятаме, че се струва. И знаете ли, един ден, когато се върнем назад, ние ще видим, че всъщност точно тези моменти, в които сме били радикални, айде, ако не ви хареса думата крайни, радикални, са били нещата, които са променили нашия живот. Аз няма да забравя, когато трябваше да се нагърбя с огромната отговорност и огромния натиск от това да ние като църква
да излезем от един съюз, от едно място, от една деноминация, повикани и извикани в Бога чрез взаимоотношения и грижа в друга, няма да забравя какви и колко думи от най-големите лидери на църкви и общности в България бяха изговорени. То не бяха: ти отиваш в ада, не стига, че ти шириш в ада, ами хората мъкнеш сред себе си. Не стига, че ти си объркан, ами и хората объркваш. И така, и в този род думи и думи. Обаче нещо дълбоко вътре в мен, в Ани, в вярата във всеки един от вас, не, аз трябва да го направя. Просто ние трябва да го направим. Това е нещо, което трябва да го направим. Трябва да се борим, да го направим. И днес, когато се обърнем назад, вау, ние виждаме и разбираме, че това е било правилното нещо. Но е трябвало да бъдем радикални. И това е само един пример, се сещам от служението. И това е от служението на църквата, но и в живота много от вас сте били радикални, за да дойдете от едно място, да дойдете тук в тази църква. Струвало ви е нещо, буквално вие сте се борили, може би някой от вас дни, седмици или месеци или години дори. И накрая сте казали: Господи, предавам се. Господи, аз вярвам, че това е, което трябва да направя. Не го разбирам до край, но го усещам, че това е нещо, което трябва да направя. Радикални. Затова тази сутрин говорим за радикална вяра за един радикален живот. Балансирани и в същото време, знаейки, че понякога, по изключение, просто трябва да излезем от баланса и да бъдем радикални или крайни за неща, за които смятаме, че се струва. Често това състояние и тази ситуация няма да бъде разбрана от околните, дори и близките ни. В голям случай от радикалните крачки на вяра, които сме правили в личния си живот и служение като дом и семейство, ние не сме били разбирани от много хора. Остави околните, остави страничните, остави далечните. Какво се случва с близките? Какво се случва тогава, когато най-близките хора, от които очакваш помощ, насърчение и разбиране, ти кажат: ти не си прав. Това не е така. Ти грешиш. Но ти дълбоко знаеш, че нещо Святия Дух е положил вътре дълбоко в тебе и то работи отново и отново и отново. И сега стои избора, като Исус, който беше изправен също пред този избор, понеже, знаете ли, понякога нашите най-близки, визирам майка, баща, братя и сестри, могат да бъдат препари камъка ни за това да станем радикални за Бог и да отидем на място, в което се отключи съдбата ни от Бог. Исус имаше тази ситуация и вие знаете, когато Той започна да проповяда, започна да се случват неща, народа започна да тръгва след Него. И в един случай, в един момент, майка му, братята му отиват на перене и казват: нали, нещо му стана на Исус. Мария, майката на Исус, каза: нещо му стана на този мой син. Братите казват: нещо му стана на брат ни. Отиваме да го помогнем да дойде на себе си. Те мислеха, че не е добре. Представете ли си? Исус помазаника, Исус, който отива и започва делата на Отец да върши. Те казват: този изперка, бе. И народът събран там, и те не могат да влязат. Пускат разузнаването, нали, казват, някой отива при Исус, докато проповядва. И му казва: майка ти и братите са тук, искат да те видят, искат да говорят с тебе. Исус се изправи и каза: има нещо отвъд майка ми и братята ми, отвъд тези физически родствени връзки. Връзки в духа, връзки с Отец, връзки родени от небето. И той каза: братя, майка, баща, братя и сестри са онези, които слушат моето слово, чуват моето слово, го изпълняват. Затова ние трябва да се опитаме да вникнем и да разберем колко силни са духовните връзки между нас като църква, като общност, като братя и сестри. Понеже най-вероятно много от нас в живота ще получим насърчение, подкрепа, разбиране, помощ от някои, които никога не бихме познавали и не сме си мислили, че Бог ще постави на пътя ни, за да бъдат в нас в трудно време, отколкото от някои, може би, близки, роднини, семейство, в което сме израснали. Няма по-добро, вижте, не ме разбирайте погрешно, няма по-добро и по-благословено нещо от това да си израснал в добро семейство, да имаш чудесни взаимоотношения с твоите родители. Няма по-добро нещо от това. Но само казвам, че понякога, когато избереш да бъдеш радикален за неща, които Бог поставя вътре в тебе, е възможно да не срещнеш непременно разбиране, да не срещнеш непременно одобрение. И ти сега трябва да разбереш: чакай. В крайна сметка, Бог ще говори: това е твой живот, сине. Това е твой живот, дъще. Ти си отговорен. Майката и бащата са направили каквото са направили, може би най-доброто, което са мислили, са можели, разбирали и смятали за това време. Но сега това е твой живот. Продължи да ги почиташ, продължи да ги обичаш, продължи да ги слушаш, но знай, че аз стоя на твоя живот.
и че ти си отговорен за твоя живот и да почиташ родителите си не означава непременно да се съгласяваш винаги с тях. И нека ви кажа, когато продължиш да почиташ и да обичаш, един ден родителите идват на себе си и те пускат. Затова много пъти, когато изберем да бъдем радикални, ние няма да бъдем разбрани от околните, дори от най-близките си. Често нещата, които ще решим да направим, ще бъдат крайни и шокиращи. Но понякога това е всичко, което трябва да направим. Често радикалните неща са трудно обясними, дори за нас самите. Това, което ние можем да кажем е само, виждате ли, понякога това, което можем да кажем в такава ситуация е само: не знам до край защо. Не го разбирам. Трудно ми е да го обясня, но то стои дълбоко в мене като убеждение, което не ме напуска. Убеждение, което не ме напуска. И аз днес искам да видим историята на една изключително смела жена, която предприе радикални действия за своя живот. Жената с кръвотечението. Това, което прочетахме от Лука 8 глава. И аз искам да ви дам, чакайте ви колко точки са, така се каже. Са 7. Божието число. Спокойно. Бяха 6, съм викам, чакай да взема да чуя за още една, че някой да ни вземе 6. Спокойно. 7 е Божието число. 6 също. Даже и 5. Какво да говорим за 3? Троицата на Бог, Отец и Святи Дух. Всяко число, всяка буква е помазана от Бог, така че спокойно. Добре. Радикална вяра за радикален живот. Първото нещо, което искам да видим в тази история, която ви прочетох, е първото нещо, в сърцето на тази жена дойде вяра, че Исус може да изцели. Като чу отзивите за Исус, казва Марка 5 глава, 27 и 28 стих, като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалицата отзад и се допря до дрехата му. Нека ви кажа къде точно. Това означава дрехата му, означава на мантията, която е имал Исус. Нали, знаете, цялата дреха, той е носил дреха, която е била отгоре до долу изтъкана. И полата на дрехата му означава ресницата долу. Как се казва това, мили? Ресница ли? Какво? И имало после ресни надолу. Така е била дрехата на Исус. Шева тук, който е. Да, шевица, не знам как се казва, разбирате ме. Тя се е докоснала или до този шев тук, шевица, или каквото се казва тази линия, или до ресните на полата му, буквално отзад. И се казва, като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалицата отзад и се допря до дрехата му. Защото си казваше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравее. И сега тук има нещо интересно, понеже тази жена беше минала през кризата на търсене, на помощ за 12 години. Каза Божието Слово, тя беше похарчила целия си имот, най-вероятно може да е била заможна жена, понеже тя за 12 години е похарчила целия си имот по лекари, с надеждата да й бъде помогнато. И накрая се казва, и разбира се, евангелист Лука е лекар и той задържа тая истина, не я казва, нали, не казва това мнение, обаче Марк, мисля, че Евангелието на Марк, неразумно той се изказва и казва, не стига, че беше похарчила имота си за 12 години за лекари, ами каза, не стига, че не беше по-добре, стана и по-зле. И в един момент, вижте, тази битка 12 години, отново, по лекари, по места, отново търсеща помощ, няма. Дори става по-лошо. Изведнъж тя чува за Исус. Някой си Исус минава, някакъв учител, равин, нищо повече. Тогава по това време много учители, много равини, всеки е имал своята равин. Исус не е бил един единствен. Имало е много равини, много учители, всеки си имал тумба от хора, последователи. Тя чува за този Исус, който минава най-вероятно близо до място, където тя живее, или просто е трябвало да отиде до някакво място, където той минава. Тя чува отзивите за него. И като чува отзивите за него, вяра порасва в нейното сърце. Вярата е ключова. Вярата е пълно началото на всяко нещо. Идва вяра в нея. Тая жена не можеше да си каже, няма помощ. Край толкова години, най-различни доктори, специалисти, помощ от всякъде. Не. И тя можеше да си каже, край, можеше да се огорчи, да се обесърчи. Но тя чу отзивите за Исус и в нея се надигна вяра. И тя отново продължи да вярва,
че има шанс за нейното състояние. И се казва, допря се до дрехата. Тя си казваше, вижте, имаше в нея вяра, ако само успее да се допра до дрехата му, ще оздравее. И някой каза, и какво толкова, бе? Просто да се допре до дрехата му. Не беше толкова просто. Не беше толкова просто, понеже малко по-надолу, нали, малко по-надолу ще разкажа и ще обясня защо не беше толкова просто. Някой си казва, какво толкова? Дайте сега ще стигна до Исус, само се добра. Не беше толкова лесно за тази жена. Беше риск за нейния живот. Малко по-късно ще обясня. Така че първото нещо за тази радикална вяра и радикална жена, която донесе радикални резултати в нейния живот, е, че в сърцето на тази жена дойде вяра, че Исус може да изцели. В нашите сърца трябва да дойде вяра за това, че Исус може да направи това или онова. Дали е свързано с изцеление, с пробив, с каквото и да било. Второто нещо, което искам да посоча, втория ключ в тази история е, че има някои неща, за които ни е нужна директна помощ от Бога. Съгласни ли сте? Има някои неща, за които ни е нужна директна помощ от Бога. Се казва в тази история, и беше страдала от мнозина лекари, и беше похарчила за лечение целия си имот, без да види никаква полза, а напротив беше станало по-зле. И ясно е, че лекарите не са панацея за всичко. Ясно е, че медицината не може да направи всичко днес. Ясно е, че понякога просто и някой път просто и лекарите казват, ние сме до тук, това е което можем да направим, това е което знаем и което може да направим. Господа ти помогне. Господа ти е на помощ. И тя беше опитвала различни, много начини, много лекари, медицината по това време, колкото е била напреднала. Колкото и да напредне медицината, винаги ще има нещо, с което тя не може да се справи. И тук е много тънък момента, понеже, вижте, аз не ви насърчавам да не използвате услуги на лекари и така нататък. Не, понеже лекарите са от Бога, медицината е от Бога. Бог дава на професори, на хора, които да развиват медицина, да откриват лекарства срещу всяка болест, срещу всяка немощ и това е окей. Но само казвам, че има неща, за които в живота ни, може да е веднъж, 2 или 3 пъти, ще ни е нужна директна помощ от Бога. Има неща, в които Бог конкретно, специфично, Той ще се занимава. Помощ от човек няма да може да ни помогне. И често човешката крайност е Божията възможност за нас. Човешката крайност е Божията възможност за нас. Понякога се чувстваме така притиснати, че всяка човешка помощ ни изглежда твърде суетна. Тази жена беше потърсила авторитетна, авторизирана помощ от медиците по това време, но те не успяха да й помогнат. И изведнъж, в края на силите и вярата си, тя чува за един равин на име Исус, който е минал наблизо по пътя, където е била. В нея се навдига вяра, че е възможно да бъде изцелена, ако стигне до този човек. Нека да го кажа, не е лесно да стигнем до Исус понякога. Дори и за нас. Не е лесно да стигнеш до Исус. Днес може би няма да има хора, които да те пречат да стигнеш физически до Него, но ще има предразсъдъци, бариери, скептицизъм, неверие, битка в ума и битка в сърцето. Да стигнеш до ясните думи на Исус, които Той говори, да стигнеш и да можеш да се пребориш с интелектуалните въпроси, неща вътре в тебе и да може това слово да стане живо, деятелно. Вчера, когато се молих за този мъж, тази ситуация и там семейството, аз отворих Словото и говорех от Словото и казах, виж, това е което аз вярвам, това е авторитета в моя живот, това е за което живее, това е което вярвам и това е което правя според това Слово. И не за всички така. Нали така? Така че има си битка буквално да стигнеш до това, което Бог говори за твоя живот, това, което Бог има за твоя живот. И ето е тази жена, която каза, ако само стигна до него, тя знаеше, ако само стигна до него, ако само стигна до този човек, аз ще бъда изцелена. Което не се оказва никак лесно, както ще видим след малко. Третото нещо, радикалната вяра ти дава смелост да отидеш отвъд и да направиш неща извън обичайните и познатите. Радикалната вяра ти дава смелост да отидеш отвъд
и да направиш неща извън обичайните и познатите. Нека четем. Като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалецата отзад и се допря до дрехата му. Сега ние не знаем колко време е от него това. Ние не знаем колко минути или часове тя се е борила. Знаем, че Исус върви с учениците си и огромна тълпа го притиска. Огромна тълпа го притиска постоянно. Тази жена е трябвало да мине отзад, да стигне отзад до Исус. Тя не е можела да мине отпред. Тя е трябвало да мине отзад. Тази жена беше готова да жертва своя живот дори, но само и само да се докосне до Исус. Когато казах преди малко, че не е лесно да стигнеш до Исус, и на тази жена не беше лесно. Тази жена имаше кръвотечение от 12 години. Според еврейския закон тя беше нечиста. След като беше нечиста, правилото в еврейския закон означаваше, че тази жена, тя нямаше право да се доближава до народа или до друг човек по-близо от 50 метра. Ако тя нарушеше тази граница на тези метри, тя трябваше да бъде според закона убита с камъни. А тази жена трябваше да се промъкне сред една тълпа, огромна група от хора, да се докосва. Закона казва, че ако един нечист човек се докосва друг човек, другия човек ставаше нечист. И не само този, който беше нечист, но и другия трябваше да бъде убит. Според Стария завет, според закона. Тази жена беше нечиста. Тази жена нямаше работа там. Тя не можеше да бъде сред народа, не можеше да стигне до Исус. Нямаше как. И тази жена можеше да си каже, това е моето състояние, това е просто, Боже, ти виждаш, нищо не мога да направя. Тя тръгна срещу закона, тя тръгна срещу естествените обстоятелства. Тя имаше радикална вяра. Тя казваше, ако само се докосна до Исус, знаейки, че във всеки един момент тя може да бъде разпозната. Може би позната, може би разпозната. И това ще да й коства убийство с камъни. Моментално. Затова ви казах, че не беше лесно на тази жена да дойде до Исус. Нито е лесно днес за нас и за много хора да дойде до Исус. Но тя реши. Тя каза, промъкне се сред навалецата отзад и се допря до дрехата му. Радикалната вяра ти дава смелост да отидеш отвъд и да направиш неща извън обичайните и познатите. Амин. Струваше ли си всичко това? Струва ли си риска? Струва ли си да ти падне пердето понякога и просто да кажеш, това е което ще направя? Струва ли си да натиснеш педала на газова дупка и да кажеш, това е което ще направя? Тогава, когато има много гласове, които крещят и ти казват, не е логично, не е нормално, не е обичайното, не е познатото. И ние трябва да знаем, че има моменти, в които никой друг глас и значение около нас нямат значение, освен моето сърце, моят глас и моята връзка и взаимоотношение с Бог. Тази жена беше решена. Тя каза, аз ще се докосна до Исус. Ако мога да се докосна до Него, аз ще бъда изцелена. Някои хора си казват, може би, ако само мога да дойда на църква, ако отида в църква, ще бъда изцелена. И хора идват в църква и бъдат изцелени. Други хора си казват, ако само мога да извикам църковните презвитери, пастори да се молят, ако само ми положат ръка, нещо се случи в моя живот. Както се случи в нашия живот преди 10-11 години вече. Когато станах на 30 години, ние тръгнахме от тук и аз казах, ако само апостол Георги и лидерите положат ръка върху мен, ако само ме благословят, ако само могат на тази конференция да се доберат до това, да ми положат ръце и да се молят за мен, моят живот ще тръгне различно, както и стана. Някой трябва да вярва, някой трябва да знае, ако само отида, ако само се докосна, ако само се случи това, да имаш вътре убеждението да бъдеш движеща сила, радикална вяра за радикален живот. И ето, вижте сега какво става тук. Четвърто, радикалната вяра не остава незабелязана от Бога. Исус каза, кой се допря до мен? Много интересно. Исус беше постоянно притискан. В един момент той каза, кой се допря до мене? Какво става? Какво се случи? Кой се допря до мен? И ние разбираме от Словото, че много хора притискаха Исус. И вижте какво каза Петър. Петър, разбира се Петър, той е главният говорител, той е тартора на апостолите. За хубаво, за лош все той. Повечето пъти ние Петър го разглеждаме като препряние, нервния, отиде, предаде Исус, тук са изказани, подготвени. Исус му казва, виж Сатано, мини зад мене. В други ситуации, не забравяйте, че същия този Петър беше този, който прекрачи лодката и започна да ходи по водата.
Така че наред с глупостите, които правим понякога в живота си, с вярата си в Бога, понякога ще има моменти, в които ще може да ходим по вода. И после ние виждаме, че Петър беше избран де-факто от Исус за един от ключовите лидери и апостоли на Новозаветната църква. Виждаме един радикално реформиран и трансформиран Петър, който беше използван мощно от Исус в ранноапостолската църква. И ето го говорителя Петър, всяка група си има говорител. Няма забравя, като беше преди 2 години, протестите бяха и ние тук интервюта взимат, предаване и така нататък, но от тарторите, нали, те всички ти посочват мене. Аз без да искам, просто ситуацията беше така, че трябваше да се нагърбя с лидерството на целият този процес, за което благодаря на Бога, но и сме на магистралата и протестираме там, пускаме транспаранти, махаме с знамена и така нататък, знаете, целият този процес тогава и пристигат тук от една кабелна телевизия. Не знам, Диана кабел, някаква друга ли беше, не знам. Пристигат сега, там момчето, оператора, журналистката и викат, кой ще говори? И те всички там Тос, вика, Тос, и сочат мене. И наши приятели там, нали, казват, ти няма да говориш, пастора ще говори. Ти вика, не може да говориш. Всеки може да говори, просто трябва малко повече смелост. Там един път, като вземеш да говориш, то после тръгва. И, нали, засещам, всеки си има, той ще говори, ние другите, така, ние зад него, добре. Петър и онези, които бяха с него, казаха, наставнико, учителю, множеството се тълпи около теб и Петър пак се опитва да обясни на Исус да не се бърка. Петър пак се опитва да каже на Господи, Господи, какъв този въпрос нелеп, който задаваш? Как можеш да питаш въпрос, да задаваш въпрос, който е очеваден, нали? Всички се притискат до тебе. Вижте Петър какво казва. Много интересно, тук искам да хваня това. Галче, заповядай. Исус, Петър и онези, които бяха с него, казаха, наставнико, множеството се тълпи около тебе, все едно, че Исус беше безчувствен, какво? Множеството се тълпи около тебе и те притиска, а ти казваш. Петър каза на Исус, как смееш да задаваш такъв въпрос? А ти казваш, кой се допря до мене? Бях вика на църква, вика днеска имаш 50 човека и един си тръгва и каза, видях Господа, преживях Господа, нещо се случи в моя живот. Остана 49, каза, хубава служба беше, бе. Добре мина, как мина? Както винаги, добре. Аз говоря за изключението, радикалната вяра, изключението. А ти казваш, кой се допря до мене. Учениците смятат, че едва ли не техният учител задава нелеп въпрос, тъй като много хора постоянно се допираха до него. Интересно е, че има различен вид докосване, с което различните хора докосваме Бога. Затова различно го преживяваме. По време на хваление, по време на слово, по време на поклонение, по време на молитва. Един го преживява по начин, по който Бог силно го разтърсва. И това не е свързано, защото някой е по-емоционален, пък друг по-интроверт. Не. Това зависи от връзката с Бог, зависи от взаимоотношението с Него, от предаването. Отвореното небе, отвореното сърце, отворения ум. Отказа да държиш непременно на Твоето, да го пуснеш. Да кажеш, Господи, Твоята воля да бъде. Твоя глас, Твоята воля. И ето, различен вид докосване, с което различните хора докосваме Бога. Има различен вид вяра, с която докосваме Исус. И този различен вид вяра аз наричам радикална вяра. Тя ще ми е нужда на мен, тя ще е нужда на тебе. Може би не днес, може би утре, може би следващия месец, може би следващата година, може би след 5 години. Тази радикална вяра няма да ти е нужда, може би всеки ден. Може би ти няма да се изправиш всеки ден пред неща, които ще променят твоето житие, твоето битие, но непременно ще се изправиш. И в това време Господът ти е на помощ. Вярата да порасне, силата и смелостта в тебе, понеже ще трябва да избереш нещо тотално различно. Неестествено и неадекватно и неразбираемо дори и за тебе, но дълбоко вътре знаеш, това е нещото. Това е нещото. Това е нещото. Радикална вяра, която води до един радикален живот. Радикалната вяра те предизвиква да направиш трудни избори и да издържиш, когато стане напечено. Пето. Радикалната вяра
не бива да остава скрита. Радикалната вяра не бива да остава скрита. И жената, като видя, че не можа да се скрие, тя имаше много поводи да се измъкне незабелязано, нали разбирате? Обаче някой вика, дай да видя диагнозата. Дай да видя, дай. Тя се каза, добре, промъкнах се незабелязано до Исус, взех се каквото се взех, сега тихо мълком се изнасям. Докато не е свършила църквата, трябва да се изнеса. Че после, ако пастора дойде при мен, се запознай с мен. Ако ми зададе някой въпрос, ако Бог му говори нещо директно, спокойно, нека ви кажа, знаете ли колко пъти Бог ми открива неща, конкретно и директно за много от вас, съвсем директно ги виждам като на лента и не ви ги казвам. Спокойно, аз никога, нито Бог, нито аз желая да поставя човека в неудобна ситуация. Примерно. Така че, и тази жена си каза, виж, окей, дойдох незабелязано, взех си каквото ме да се взема, време е да се хващаш пътя. Нали? Време е да се тръгвам. Някои така и да взимат нещо от Бога и изчезват. Те не искат да бъдат част от целият този процес. Какво стана? Какво се случи? Сега, кажи какво Бог направи за тебе. Аха, това, което Бог направи за тебе, добро ли е? Добро е. Като е добро, защо тогава не вземе това добро да го направиш за някой друг също? И вижте, петото нещо, радикалната вяра не бива да остава скрита. Имаше един период от време, когато за година и повече тази църква беше в устата на много лидери, на много църкви, много хора в България. Постоянно, не от Ямбол, пастор Георги, църква Кърми от Ямбол, те излязоха от тук, направиха така. Ще видим какво ще стане, докъде ще стигне. Има го това време, в което като че ли си в центъра на устата на хората, на тяхното внимание. И ние не искаме това, не искаме бързо да случи нещо и се измъкнем. Обаче радикалната вяра не бива да остава скрита. Често пъти ние се опитваме да скрием нещата, които Бог е направил за нас. Срамуваме се да кажем, че сме християни, които вярват в Бог и ходят на църква. Срамуваме се. Това е истината. Срамуваме се. Предпочитаме да останем инкогнито. Тук да отворя една скоба и да кажа, то за някои християни е по-добре да не афишират вярата си, преди да са уеднаквили живота си с това, което казват, че наистина вярват. Понеже християните винаги са следени под лупа от другите. Но радикалната вяра не бива да остава скрита. Знаете ли, откритото, нека ви кажа, откритото изповядане на Христос има огромно значение. Без него растежът ни в християнския живот ще бъде почти незабележим. В мига, в който ние застанем открито за вярата си, Бог застава близо до нас. Ние вече не сме сами и не сме толкова оплашени. Исус каза, кой се допря до мен? Кой се допря до мен? И тази жена се изправи, извика пред народа и каза, това съм аз. Тя знаеше. Тя може да си каже, много хора ходят на църква. Много хора се притискат до Исус. Много хора чуват това, което всички и аз чувам. Много хора преживяват това, което и аз преживях. Що пък да съм аз? Но ние знаем, когато Бог прави нещо в нас. Не е ли така? Ние знаем. Ние знаем. Ние знаем, когато Бог прави нещо екстраординарно в нас. Ние знаем. Понякога Бог говори слово, ти знаеш колко пъти хора идват на църквата и казват, тази сутрин словото на Бога беше точно за мен. Точно за мен. Аз знам, че то беше точно за мен. Надявам се да не е само за един човек тази сутрин, да е за двама, трима и повече. Но ние знаем, хора да ти кажат, това слово беше точно за мен. Ако това слово е било точно за теб, най-вероятно Бог иска да ти обърне внимание на това. Бог иска да ти говори нещо. Пусни го втори, трети път. Никога едно послание не може да го приемеш, да го схванеш от първия път. Ако усещаш, че това послание носи нещо повече от това, което първосигнално чуваш и разбираш, пусни го отново. Пусни го отново. Пусни го отново. Няма да си представя колко послания на апостол Георги особено съм слушал отново и отново и отново, дори с години назад. И чувам отново всеки път нови и нови неща. Нови и нови неща, понеже това е Словото на Бога. То не е като роман, върху който да напишеш дипломна работа и после всичко да го събереш в една дипломна работа. Това е Словото на Бога. Днес то по един начин работи в тебе след 2 години. Ти виждаш същото слово, същия стих. И то взривява нещо вътре в теб.
Понеже това е живота и той се променя, той е в движение. Шестото нещо, радикалната вяра винаги бива възнаградена. Тази жена разтреперена каза, това бях аз. Тя трябваше да каже, вижте, минах като нечиста през вас, направих нещо нередно, изглеждащо нередно. Имаше опасност да заразя с нечистотата си много от вас. А че стигнах до Исус, докоснах се до Него и каза моментално, на часа тя беше изцелена. Тя знаеше кръвотечението спря. Тя знаеш, нека ви кажеш, понякога се моля за нещо от Бог. Може би физическо изцеление, който се моли, някакъв път ти усещаш. Край, разрешено е. Някой път имаш финансова нужда и се молиш. Парите не падат, като кажеш амин. Обаче ти знаеш, свършвам ли ти знаеш? Пробива е тук, пробива е готов, отворено е небето. Край, готово, свършено е. Нали така? Някой от вас преживява ли сте това? Ти знаеш. И тая жена знаеше. Аз съм изцелена. След 12 години целият си имот, всичкото разочарование от човек и от човешка помощ. Аз съм изцелена. И вижте какво става. Радикалната вяра винаги бива възнаградена. Исус и каза, вижте, твоята вяра те изцели. Иди си с мир. Иди си с мир. Освен, че тя беше физически изцелена, сега Бог изцели нейната душа. Бог изцели нейната емоционалност, душевност, нейното същество. Иди си с мир. Той е възнаградил отново. И стигаме до седмата точка, която е между всичките тези в средата, но аз оставих за най-накрая, понеже това беше словото, с което Святия Дух ме разтърси тази седмица. И ми заповяда днес да говоря за него. И седмото нещо, седмият ключ от тази история е, че радикалната вяра освобождава силата на Бога в живота ни радикално. Вижте това. Но Исус каза, Той каза, кой се допря до мен? И Петър му каза, всички се допират. Но вижте какво каза Исус. Но Исус каза, някой се допря до мене, защото аз усетих, че сила излезе от мене. Исус казва, някой се допря по различен начин. Някой се допря по начин, по който излезе сила от мен. Както беше казал някой, плътта напира, но вярата допира. Нали? Няма нужда да бъдеш груб и арогантен. Вярата допира. Вярата докосва. Плътта напира. Нашата плът иска да се препоръча. Да заеме място, което ни е определено. Да бъде на позиция, в която ни е дадено. Вярата обаче казва, спокойно. Бог е в контрол. Спокойно. Няма нужда да изпреварвам събитията, няма нужда да извивам ръцете на Бога. Спокойно. Плътта напира. Вярата допира. Радикалната вяра отключва по различен начин силата на Бога в живота. И чуйте, църква, това за мен е най-красивата част от историята. Тази, с която Святия Дух ме докосна тази седмица. Някой се допря до мен, каза Исус, до мене, защото аз усетих, че сила излезе от мен. Когато Святия Дух ми показа този стих, де факто ме върна към него, дори не бях чел цялата история, понеже я знам по принцип, Святия Дух ми каза, това иска. Днес от моите хора да се докоснат до мен, така че сила да излезе от мен. Сила да излезе от мен. Сила да излезе от мен. Някой се докосна до мен, много се докоснаха до Исус, но Той каза, аз усетих, че сила излезе от мен. И Святия Дух ми каза, искам моите хора така да се докосват до мен, че сила да излезе от мен. Исус, който е готов да освободи и да даде силата си. Радикална вяра, радикално докосване, радикална сила. Готов ли си да имаш такава радикална вяра, че силата на Господа да излезе към твоя живот по различен начин? Това е от което имаме нужда. Миналата неделя говорих също слово от небето. Святият Дух ми каза, внимавайте, да не би сърцата ви да натегнат от житейски грижи. И видях църквата, не само тук, църквата в България, отрудена, обременена. Житейски грижи. Чуйте това слово, което сте го чували, моля ви. Житейски грижи.
Исус каза, внимавайте, предупреждавам ви. Има опасност сърцата ви да натегнат от житейските грижи и да станете, да се борите само за настоящето, а не за бъдещето. За хляб и вода, а не да се борите за кауза. В същото време, ние може да се докоснем до Исус като множествата, като мнозинството. Но аз искам да се докосна тази сутрин. Този обеден час до Исус, така че да излезе сила от Него. Може да ви помоля да се изправите, да се докосна до Исус, така че да излезе сила от Него. Готов ли си да се смириш и преодолееш всякакви съпротиви, само и само да се докоснеш до Него? Искаш ли нова сила от Господа в твоя живот? Отговорът е радикална вяра. Радикална вяра. Не знам за вас, аз го искам. И знам, че когато се докосна до Исус, с моята радикална вяра, когато отида по-далеч, когато оставя крепостите, предразсъдъците, скептицизма, неверието, апатията, отчаянието, мрънкането и хленченето, когато се докосна до Исус по нов начин, сила ще излезе от Него. И тази сила ще ме върне отново в пътя на живота, в пътя на съживлението, в пътя на утехата, в пътя на освежаването. Амин. Сила от Господа. Нека се молим. Сила от Господа. Докосване. Господи, ние заставаме тази сутрин. Господи, също като тази жена, която имаше много причини да си каже, това е просто още един равин, още един човек, който е готов да вземе от мен финанси, готов е да ме ограби, готов е да ми излъже, готов е да ми обещае нещо, което не може да изпълни. Видял съм го за 12 години. Господи, толкова време ходя с Тебе. Господи, толкова време се моля и нямам пробив. Господи, толкова време давам от своите пари и не съм станал богат. Господи, толкова пъти се моля и не съм видял отговор на нуждите си. Господи, толкова неща съм опитал. Господи, толкова неща съм започвал. Господи, толкова пъти съм се молил. Толкова пъти съм идвал на църква. Господи, толкова пъти съм правил това или онова. Остави всичко това днес да падне. Остави всичко това днес да излезе от ума ти, да излезе от сърцето ти. Остави всичко това и реши, че днес ще се докоснеш до Господа и сила ще излезе от Него. Реши, че днес ти ще бъдеш този, който ще се докоснеш по различен начин до Господа. Кажи му днес: Господи, забравям всичко. Отказвам да държа всяко нещо, което ме дърпа назад. Отказвам да държа всяко нещо, което донася болката на предателство и разочарование в моя живот. Господи, отказвам днес. Пускам всичко, Господи. И решавам да се докосна с радикална вяра, Господи, за Теб. Заставам днес в този ден, в този час. Може би преломно време, преломен ден и час, Господи. Аз не знам за всички други, които Те притискат, но тази сутрин, Господи, велики и славни Божи, аз ще се допра до полата на дрехите. Аз ще се допра до Твоята мантия и ще получа сила от небето. Ще получа сила от небето. Ще получа различна сила от небето, Господи. Понеже се нуждая от това. Нуждая се от нов полъх от Господа. Нуждая се от нова сила. Нуждая се от ново помазание. Нуждая се от нов дух. Нуждая се от нова надежда. Нуждая се от нов живот, Господи. В името на Исус Христос от Назарет. Братя и сестри, скъпи Божии хора, колко от вас сте готови тази сутрин да оставите всички неща, които са ви спирали, които стоят като мрежа, предразсъдъци, бариери, крепости, които стоят пред вас и сте готови да кажете: Господи, готов съм да се докосна до Тебе. Готов съм, Господи. Тази сутрин чувам Твоето Слово. Чувам Твоето Слово. Чувам Твоето Слово. Предизвикан съм от Твоето Слово, Господи. Предизвикан съм от Твоето Слово. Решавам, Господи. Хайде, Ти си знаеш. Аз знам за себе си. Ти знаеш Твоите битки. Ти знаеш Твоите страхове. Ти знаеш Твоите проблеми. Ти знаеш Твоите въпроси вътре. Аз не знам. Господ ги знае. Реши тази сутрин да се докоснеш до Исус. Реши тази сутрин да кажеш: Господи, докосвам се както никога преди. Докосвам се по нов начин. Докосвам се, Господи, по различен начин. Докосвам се, Господи, по начин, по който искам сила да излезе от Тебе. Нека издигнем ръцари църква, нека се молим.
понеже може днес да е твой ден за чудо. Днес може да е деня, в който да се докоснеш до Исус, така както не си се докосвал никога до сега или от много дълго време. Айде, Исус е същия, небето е отворено, Святия Дух е същия, помазанието на Бог е същото. Ти и аз сме тези, които днес да решим да кажем: Господи, ще се докосна до Тебе и ще очаквам различен вид сила, Господи, да излезе от Тебе. Различен вид сила, Господи, ще изляза различен днес, ще се тръгна различен днес, ще бъда докоснат с различна сила, Господи, от Тебе. Небето ще позволи на небето да влезе вътре в мен. Радикална вяра, радикална молитва, радикална изповед, радикално смирение, Господи, което да освободи силата. Това е Словото, с което Святия Дух ме докосна тази седмица. Исус каза: някой се допря до мен, понеже сила излезе от мен. Не е ли време силата на Господа да излезе към църквата Му? Не е ли време силата на Господа да излезе към твоя живот? Не е ли време силата на Господа да избухне в твоя живот днес и сега? Не е ли време? Хвалението заповядайте. Халелуя! Не е ли време? Не е ли време? Не е ли време? Сега е времето. Исус каза: ако някой сега, ако някой чуе гласът ми сега, ако някой сега се съгласи с това, което говоря, това, което правя, днес ще излезе сила за изцеление. Днес ще излезе сила за пробив. Днес ще излезе различна сила от Господа, която донесе различно докосване, изцеление на часа, моментално. Господи, аз се моля сега моментално, Господи, да се случат чудеса и знамения в ума на моите брати и сестри, в духа на моите брати и сестри, в душата на моите брати и сестри, в телата на моите брати и сестри. Точно сега се моля за изцеление, Господи. Тази сутрин се моля за хора, които са болни, хора, които имат проблеми, физически проблеми. Може би, Господи, хора, които са получили диагнозата на лекарски лица, на лекари, които са казали: това е. Знаете ли, аз отидох преди няколко години при моето джипи, личния ми лекар, имах проблеми с кръста. И тогава личната ми лекарка каза: това е дископатия, така ще си отидеш. Каквото и да правиш, цял живот така ще си отидеш. Това беше нейната диагноза. И аз се върнах вкъщи и не се съгласих с това. И започнах да мисля да предприемам мерки за моят кръст, за моето тяло. Пътувах, аз обичам много да пътувам. Отивам от тук до Стара Загора за 1 час и просто толкова много ме болеше кръста. Буквално не мога да се измъкна от колата. И започнах да се грижа за моето тяло, започнах да правя неща с убеждение, започнах да се моля на Бог, започнах да ме полагат ръце, Божии мъже да се молят. И от 3 години аз съм изцелен. Нямам болка в кръста. Много рядко се получава някакъв дискомфорт. Хората ми казаха: някои от вас може би сте чули диагнозата на лекари, може би сте приели някаква истина дълбоко вътре вас и каза: това е, такъв е моят живот, така ще си отиде, нищо няма да се промени. Аз тази сутрин искам да те насърча и да ти кажа: винаги могат неща да се променят. Днес може да бъде деня, в който да се докоснеш радикално до Исус и Той да промени неща веднъж за винаги. Аз се моля, Господи, тази сутрин за хора, които имат физически проблеми, болести и немощи. Святи Дух докосни, Святи Дух изцели. Святи Дух, нека Твоята изцеляваща сила, мощна изцеляваща сила да премине върху всяко едно тяло, Господи, да изцелиш Твоите хора моментално, Господи, на часа, сега, Господи, да ги докоснеш, да ги изцелиш. Хора да почувстват Твоето изцеление, Господи, да се допрат, Боже, до мантията на Твоята дреха и да бъдат изцелени днес и сега, в този момент, в името на Исус Христос от Назарет. Страхове нека напуснат, безпокойство нека се тръгне, грижи и проблеми нека напуснат, Господи. Твоята сила и Твоята слава. Благодаря Ти, Боже, за това, че сила излиза днес от небето. Сила излиза от Исус. Моля се тази сутрин да има много такива жени, като тази, която да се докоснат до Исус. Много мъже и жени тази сутрин, които имат радикална вяра, радикална смелост, радикално смирение, което да докосне Исус. Надеждата на силата и на славата в нашия живот. Нека хвалим Бог за победата, нека хвалим Бог за Неговата сила и слава. Халелуя!